Здравейте, приятели! Днес ще си направим прекъсвач. Това ще бъде трета част от електрическите вериги. За прекъсвача ще са ни нужни батерия, картон около 4 на 4. Ето, за сравнение с ръката ми да се видим. 2 габърчета, кламер, 2 лампички, сигурно ги познавате от предишните епизоди, и 4 удължителя, просто жици, нищо няма на тях, жици. Как ще го направим? Взимаме този картон и едното габърче и го забиваме в единия край. В смисъл не в самия край, но ето тук някъде. И отдолу взимаме една жица. Ето тази ще е полезна. Или ето тази. И я увиваме голия край около острието на габърчето. Готово. Сега забравих да спомена клещите в началото. За по-голяма сигурност те ще ни трябват да огънем острието ето така. Хем да не се обудете и хем да седи жицата в едно положение, да има винаги контакт. Готово. Едното клабърче, готово. Габърче. Сега взимаме другото габърче и измерваме с кламера къде трябва да го забучим. Трябва да е тази линия тук. Трябва да е на малко, ето средата е така. Взимаме тази точка и забучваме габърчето ето там. Сега след като направихме маркировката, взимаме и го забучваме. Сега същата процедура и тук. Увиваме една жица. Готово. И сега същото правим и с това острие. За да не се обудете и да има контакт постоянно. Готово е. Като цяло прекъсвачът е готов. Сега остава да го тестваме. Взимаме тези две лампички и завързваме единия край към тази жица. Трябва да е хубаво стегната. Готово. Тук вече е лесната част. Взимаме и другата лампичка и я завързваме. И готово, почти. Сега остава да свържем ето тези двата края към батерията. Да добавим батерия прекъсвач. Слагаме ето това, тук го задържаме. Нямам изолиран. Видяте ли как светна?
Светнаха. В смисъл не са много силни, понеже сме направили последователна верига. Вече правихме такъв опит, знаете защо не светят силно. Но да видим прекъсвача в действие. Виждате как светят, нали? Ето сега не светят. Ами, това беше за днес, приятели. Надявам се да ви е харесало. Чао и до нови срещи!